Енигма. За малко ама гетнат. Той беше твичът. На балконито има Аш. North East. До пето на прозореца чувам някой. Сашо тука. Тача, чакай, Гали, не мога му ранаутнеш. Мога. Лайен, да, някой ме инджернал отвънка. Стара. Стълбите. Аш и Тормайт на малките стълби. Гали, дръж. На пинг. На пинг. Има някои... Не, те там са, на уния стълби. Не са мръднали. Да. Тормайте на стълбите до гейша. Да. Пинвам го. Биха ма. А на Петровна. Тачера на 10 HP от гейша. Лявата ръка, да, точно. Го. Стълбите до гейша го се активира. Той ще дясна врата я видя. Чух. Seconds left. 10 seconds left. Op 4 has deployed a diffuser. You need to destroy it. Прозорец. Located the diffuser. Destroy it. Op 4, last stop standing. Friendly, destroy the diffuser. Got it, baby! Successful. Браво, бе! Оле, разбезни. Кой беше капкан, бе? Сашо. Ба, тениската ми пулсира толкова яко от сърцето. И аз така. Не, аз наистина не признавам си, не съм създаден за такива ситуации. Сърцето ми направо не издържа. Толкова се изне. Ма защо не ми каза, че е инджер на Тони? Аз чух как... Ми съм бил мют, Не нали? викаш, че си мютна, бе, нега. Да, бе, да. Аз мислех си през цялото време, че съм... 3v1. Need to use your drone to locate a bomb. We Windows. Не, аз- фак. Аз тук се На спечеля, стълбите имат... Не знам уния протата как играят на сцена. Пулс. Как се казва това място, бе? Забравих по името. Не, това не е гейша. Май. Мози имат. Да, имат може. Това е след ром. Дето е. Да, е там на пинга. 10 seconds to go. Дет много яко спам пикат отдолу. Не, че от друга да не спам пикат. 5 seconds to insertion. Също Направи сега се беше тук за Роналдо, бе. The diffuser
diffuser has been Все пак ли recovered. ти ми не беше A пуснат? bomb must be located. and Снимайте топот, наистина.